И така, здравейте, аз съм Симеон и общо взето от мечта като малък ми беше да правя такива мотовлогове. Те никакви мотовлогове не са, те са просто за скутер каране. И евентуално мога да разказвам какво ми се е случвало, понеже обичам аз да си ремонтирам скутерите. Имах един мотор да ама той само на село. И в момента този скутер, който карам, е BT Arc 50 кубиков, който е тунингован на 70 с тайвански ките, защото до момента не съм видял някаква, кой знае колко по-голяма полза от по-скъпите китове. Той е 70 кубиков чугунен цилиндър, без глава. Взех от Скутер Хаус в София за не знам колко беше, мисля, че беше 90-100 лева. В момента върви с 70 кубиковия кит доста прилично, само дето трябва да му се направи, да му се сменят ролките във вариатора с по-леки, защото при пълна газ скутер дига прекалено високи обороти и минава над максималната мощност на оборотите. Примерно, ако максималната мощност идва при обороти 6000 оборота, той минава на 6507 и по този начин изпускам оборотите. И това се дължи на по-леки ролки във вариатора. Оси Multivar 2000 мисля, че беше точният модел. И той беше към 130-140 лева в Скутер Хаус пак. Той идва с 7 грамови ролки, защото е направен за директно на стоков скутер, на оригинален скутер, без подобрения, да се сложи и да подобри вървежа на самото скутерче. Когато има сложен цилиндър и при мен има цилиндър, по-голям карбуратор, ауспух, вариатор и това. Останалите части са консумативи от типа на жълти пружини на съединителя. Малките пружини са жълти, голямата също днеска я смених жълта. Сега ето, както виждате, седи изцяло в обороти. Но до примерно около... Сега вече премина оборотите към 70 км в час, 70. И вече няма силата, която трябва да има. И затова сега съм намислил да купа ролки 5.1 грамаж, защото с тях на миналия ми скутер, който съм правил, съм тунинговал аз, пак беше с тайвански цилиндър, беше с оригинално Делорто 17,5, а сега съм купил от AliExpress Делорто 19. Делорто 19 китайско съм купил. Ако искате, мога да ви сложа линк в видеото отдолу, за да видите, понеже цената му е доста прилична. Мисля, че го бях взел за около 55 лева. И да ви кажа, съм доста доволен от китайския карбуратор Делорто. Аз гледах в интернет, имаше само едно клипче, нали, на сравнение оригинал с реплика на карбуратора. И беше абсолютно никаква разликата. А в сравнение с цената е много шокиращо на оригиналното. А пък и те почти не се продават. И аз взех това китайско Делорто от AliExpress с доставка и взех ръчен смукач, който в крайна сметка ръчен смукач за новия китайски карбуратор, но той в крайна сметка не ми свърши работа. Преработих не оригиналния, преработих смукача, който идва с китайския карбуратор, да може да работи на жило, изнесено, и е с изнесено жило на смукач под седалката, което помага само при паленето. И то няма... Аз ако знаех, че толкова лесно ще стане, въобще нямаше да се занимавам с ръчен смукач
понеже беше много досадно и неприятно за правене. И ръчният смукач не беше перфектна изработката. Пак е от Алиекспрес. Мисля, че беше за 5 лева. И ръчният смукач, понеже този скутер има много пластмаси около карбуратора, то най-вероятно почти всичките са така, но аз съм работил само на Maruti F12 Phantom с Minarelli Horizontal водно охлаждане. И този, който е със същия двигател Minarelli Horizontal 49 кубика го водят с водно охлаждане. И това беше и причината, която да си избере този скутер, защото аз го купих точно когато имаше протест в София на градския транспорт и трябваше да закарам приятелката ми на работа. И като седях час и половина задръстване, отиване и връщане, заради този невероятен булевард Константин Величков, който е направен ужасно и има ужасно задръстване постоянно. И затова реших да взема един 50 кубиков скутер, защото много си ги харесвам. Това беше и довода пред жената за скутера, за да я карам до работа с скутера. И в интерес на истината я закарах и върнах 2 пъти. И тя повече не пожела да се качи общо взето. Не, че той тогава беше абсолютно стоков скутера и беше бавен. В сравнение с това, което е сега и мощността, която има сега, е много по-добре сега. Сега нямам никакъв проблем с придвижване с трафиката, даже и изпреварване на част от трафика. Пък като взех и като направих цилиндъра и карбуратора, вървеше доста прилично и се движи по новия булевард там около Парадайс, Тодор Александров. Не помня как се казваше. И карам, пълна газ. Изведнъж скутера заглъхва. И това, спирам на светофар, защото беше червено. И скутера, като му подам газ, изгасва. Бре, паля го. Подавам газ, изгасва. Бре. А всичко това се развива в обедната почивка и аз съм доста напрегнал, защото малко я пресрочвам. И така, седях, може би около 40 минути отстрани на кръстовището, пробвайки се да отворя. Аз свалих карбуратора, погледнах го, почистих, гледам компресия има, всичко би трябвало да е нормално. Обаче не. Втори път отивам. На следващия ден реално, това беше пътък ме изостави скутера. И на следващия ден отивам с инструменти, с колата, с всичко, че да мога да го оправя и да се прибера с скутера, пък после да взема колата. Обаче пак не мога да го оправя. И пак има проблем. Пак същото, сложих стария карбуратор, 12 на Делорто оригиналното. И пак същото. Не става и не става. И с помощта на един приятел го прибрахме вкъщи в скутера. И почнах да го преглеждам изцяло основно. Помислих си, че от семерингите на коляновия вал този проблем. Но смених ги и пак същото не можеше нищо не може да направи, от превариатора. Здрасти. От превариатора и от страната на магнета. И добре, че там един пич в Scooter House, към който имам супер голямо уважение. Той няколко пъти така ми помага с насоки. И го питах, от какво може да е. Казах, че не може да тръгне, докато седи на едно място. Като му подадеш газ, заглъхва. Казах му, че има компресия. Казах му какво се е случило. И той вика, или са семерингите на коляновия вал, или са клапите на колектора. И аз смених семерингите.
И си викам, значи ще от колектора. Щом такова, аз това опитам се да го оправя вече една седмица или повече. И една седмица в свободното ми време. Бяхме и една седмица на море с приятелката. И като видях, че са клапите, то беше минало 2 седмици, откакто скутера не работи, и аз вече ме сервях пръстите да го карам пак. Защото не обичам да карам кола в София, трафикът е доста неприятен. А с скутер няма никакъв проблем. И общо взето свалих клапите и ще сложа една снимка във видеото. Да видите, клапата беше изядена. Едната. Но интересно беше, че не видях парчето. Явно е влезнал в там около коляновия вал. Но няма проблеми за сега да чукаме на дърво. Може би излязла. Да се надяваме поне. И така, след като смених клапите, пък се оказа, че там беше и гадно беше превъртян един болт и беше сменен с някакъв смотан. И така, но като сложих клапите, видях, че всъщност магнета го бях сложил наобратно и подаваше искра когато буталата е най-отдолу на хода му, нали, нагоре-надолу, вместо като е най-отгоре, най-отдолу беше. И тогава ще подаваше искрата. Тогава сложих магнета правилно сложих магнета правилно и от тогава да чукаме на дърво, нямам проблеми.